Как се чувствате като солист на връх 60 годишнината на Държавния симфоничен оркестър в Шумен? Възприемате ли като чест това ваше участие? При всички положения, първо, че като българче, винаги много ми е приятно да идвам в родината, което поради голямата заедост не може да бъде, както се казва, всеки божи ден, така че винаги едно много особено емоционално усещане и още смятам, че българската публика е изключително топла и отзивчива. Ако се вземем още по-частно в шуменската публика, какво е мнението ви за нея? Частно в Шумен, значи майстор Ушев ми напомни момент от моята крехка възраст, значи преди ужасно много години, което вече в моите спомени не е останало толкова точно, но понеже съм била доста малка и знаете, че от такава възраст някой път има определени спомени, които се изтриват. Това е чисто физиологичен такъв процес. Че аз съм сирила вече в Шумен. Значи това било, може би да съм била на 18. 37-8 някъде. Да. Което е някъде, да, на 18 години съм била. Така ще имам по-точни впечатления за публиката конкретно тук. Естествено, когато мине концертът. Но така или иначе, страхотно удоволствие, че именно попадам на връх вашата годишнина, което е много приятно. И по принцип в такъв град с такива интересни традиции, като Шумен. А по-емоционално ли се усещате, когато свирите пред българска публика и по-емоционална ли пък е българската публика? Ако говорим за тип емоция, значи има нещо, което е свързано може би с славянския тип публика, защото винаги емоцията взима връх, когато съм на важна българска сцена и руска също. Защото да не забравяме, че в България има страшно много музиканти, които са учили в Русия. Като, между впрочем, ние двамата с майстор Ушев всъщност сме руска школа. Това, че България има кризисни в момента проблеми, парични и така, това е абсолютно друг разговор. Но, говорейки културно, има хора, които знаят за какво става въпрос в тази държава. Така че винаги този тип емоция, свирейки на наша родна сцена, присъства. Също страшно много се вълнувах. Беше преди месец, разказвах на майстор Ушев, свирих в голямата зала на Московската консерватория, където е една феноменална публика, даже както казват хората. Минеш ли през това сито, след това вече нищо не ти е страшно, както се каже. Това беше участие на фестивала Ростропович, която неговата дъщеря след смъртта му е поела целия фонд и всичко и така нататък. Така че този тип публика за мен на душата ми е винаги много близък. Няма навика около големите кръгли годишни хората да влизат в ролята на лорисници, но си мисля, че не е лошо да пожелаем нещо на Държавния симфоничен оркестър, който става на 60 години. Какво бихте пожелали на този оркестър, на музикантите в него? Ами да се развиват, да стават по-многобройни, по възможност. И тия много приятни афишчета, които ги виждам по стени, значи италиански, корейски и така нататък. Дай Боже така да се развиват нещата, че и за в бъдеще да имат много приятни пътувания, защото ние сме лицето пред света. А ти не можеш да бъдеш едно лице пред света, когато седиш на едно място. И това е нормално, това е нормален процес. Така че ви желая все повече и отново хората да ви знаете, да ви обичат и на Запад и да ви канят. Говорите изцяло позитивно за пътуването, за смяната на сцените, за смяната на местата. Това означава, че не сте скептик спрямо практиката български музиканти често да гастролират в чужбина или да работят с тамошните оркестри. Ами вижте какво, ако ви кажа колко пъти, като казвате български музикант, колко пъти мен питат, а вие сте рускиня, нали? Или в Белгия страшно много обича да кажа, там, а тя наше момиче, белгийка. Значи има един страхотен също летен фестивал в Южна Франция, на който вече толкова много пъти съм била, точно до Монако, това е град Ментон. Страхотен летен фестивал на открит въздух. И вече в пореден път излиза музикалния критик и казва, да, нашето момиче, оле, казвам и вашето. Така че, вижте, настъпва един момент, в който човек не може да се засикля само за това, че ето българин. Както ми каза един път в много приятен разговор, велика наша певица Анна Томова Синтов, е казала, защото слушала, как се оказа, че тя разбира за мен, 2007 година, слуша Моцарт концерт от полуфиналите на Кралица Елизабет конкурса, пуска телевизор някъде по света, където е била, и казва, слушам, казва един абсолютно възхитителен Моцарт, а това от нея да го чуе човек. Много голям специалист и неща. И каза, не мога да разбера кой е това и дослушвам обязателно до края, след което най-накрая разбирам, че българка. И каза, не го казвам в смисъл, че българка като гордост, защото казва, аз много отдавна съм вече космополитен човек. В този смисъл, след Шумен, да следващ концерт ми е в къщата на Бетовен. Така че, понеже пък ще ида други ден да погледна къщата на Панчо Владигеров. Не си спомням да съм виждал като малка. То от едната къща на другата къща. В къщата на Бетовен в Бон се правят много хубави концерти.